Здравейте хора! В това видео ще ви направя нещо като travel влогче, да кажем. Защо го правя? Тъй като много хора ми казаха: човек, така и така ще пътуваш, защо пък да не направиш едно клипче? Това, което ще гледате, всъщност е ситуацията е следната. Първо, може би трябва да ви разкажа историята каква е. Съвсем така спонтанно реших да си купя Porsche 944 Targa, това, което е тук отзад. След малко ще ви разкажа малко повече за него. В общи линии каква ще е нашата мисия. В момента се намираме в Чехия и това, което трябва да направим е всъщност да докараме този автомобил. Имам преди докарам, тъй като ще съм сам. Трябва да стигнем до България и по-точно до Габрово. Как ще стане това? В момента малко плана е така леко плаващ, бих казал, тъй като първоначално си бях набелязал различни градове, в които бих искал да вляза с автомобила, но тъй като след като дойдох тук и като видях автомобила, който, както казах, така съвсем спонтанно купих, без дори да съм виждал в интерес на истината, наистина като дойдох тук, за пръв път видях това, което съм си купил и може би няма да успеем да посетим всичките точки, които си бяхме набелязали, но въпреки това ще опитаме поне част от тях и в интерес на истината, каквото Савя покаже, с малко ще ви разкажа състоянието на автомобила. Направени са няколко ремонта, такива, по-скоро поддръжка бих казал, maintenance. Ще тръгнем от Чехия, може би ще минем през Прага, тъй като ще минем покрай Прага, може би няма да влизаме вътре, тъй като аз съм живял там 2 месеца и може би няма смисъл да някакво толкова много да видя в интерес на истината. Аз си каснах в Прага, така че се тая. Ще минем през Виена, даже голяма част през Австрия ще минем през там. Оттам трябва да се намеря масло и сега ще разкажа и за това нещо. След това Унгария, Алабала, по някакво време Румъния и живот и здраве България през моста. Ще видим какво ще става. This point, може би, надявам се, че след известно време в клипа ще видите как успешно пристигам и няма никакви проблеми. Това много ме съмнява, но нека видим. Сега ще ви разкажа малко повече за автомобила. Porsche 944 Targa. Вижда се, че още е мокър. Идеята ми беше да го сливосам малко и след това да ви го покажа, обаче обстановката с облаците е под въпрос, затова реших, че няма да чакам дъжда да го навали. И без това не съм измил кой знае колко добре, така че се тая. Автомобила е 1983 944 Targa. В интерес на истината, външно е доста добре, бих казал, запазена е. Проблема е някакви такива малки неща, които ще ви покажа. Поп-ап хедлайтовете сега ще ги дигна. Те са част от проблемите в интерес на истината, но ще разкажа за там. Малък walkthrough тук да направим. Готин мен, много макефика. Цяло от доста време ми бях хвърлил око на тези автомобили, но честно казвам, поръчката беше просто така, нали. Видях я и бях окей, но обаче си я пърчас на тази кола. Отново не съм я виждал, това е първи път, дойдох тук, бях оставил само на майстор, бях заръчал да бъде оставена на майстор, който да сменени са водна помпа, ремък на балансиращите валви, които този автомобил всъщност има двигателя е 2,5 литра, 8-те клапана, не е кой знае какво, нали, но има тия така, не знам дали са толкова интересни, но има балансиращи валви, които улавят вторичните вибрации от двигателя. Това е интересно. На 4 цилиндъра е. Какво друго? Също ангренажен ремък е сменен. Акумулатор нов взех. Мислих да сменям маслото сам, но това си го читам като грешка, тъй като е трябвало да кажа на механика да го направи, защото вчера и днес не знам колко часа съм отделил в това да обикалям по различни места, да търся маслен филтър и масло. Мислях да взема 15V50, поне това прочетох, че хората ползват, обаче тук няма, трябва да го поръчам след някакви дни, нали, да дойде евентуално, а мен не ми се чака. В крайна сметка ще карам до Австрия и оттам ще си потърся такова масло. Няма го сменям маслото. В интерес на истината механика също е казал, не знам колко пъти стана интерес на истината, но истината е важна. Механика е казал, че маслото е добре, нали, няма проблеми, обаче аз го погледнах, нали, добре е, обаче може да е по-добре, така ще кажа. Разстоянието, което трябва да вземем, е около 1888 км.
реших малко да обърна камерата, защото в крайна сметка не е само да мълча какво приказвам. Разстоянието, което трябва да минем е 1888 км. Ще видим дали ще успеем да го минем. Надявам се, че няма да се стига дори Патрак. Трябва да спра съм местя, защото може би ще се зависи свят. Тега колата отзаде. Какво друго? Да, това е в интерес, наистина няма кой знае какво. И сега ще запаля да ви покажа как пали. Горе да опали. Да, мога да спомена също проблемите, които има. Така, започваме от най-важното, което е вентилатора на радиатора, който охлажда двигателя. Се включва от едно копче, което е вътре в кабината. Това за мен е малко голям ред флаг, но колата работи, паля сега, няма грижи, нали? Държи с температура, просто трябва да следя. Забелязах, че тъй като аз тук, реално това е втори ден, който съм в Чехия в момента, направих километри, навъртях, сега не знам колко километри да не ви излъжа, обаче направих някакви километри. И когато се държи добре и не вдига температура, много е добре. Обаче, като я покарам малко, правих си експеримент, да я оставя малко постопли и като постопли, всъщност се включва вентилатора от само себе си. Тоест има някакъв вентилатор, има някакъв, той е термосвич, мисля, че се казва, което отговаря за това нещо. Може би работи, просто не на 100%, затова има този бутон. Автомобилът духа постоянно топло. Това е проблем за мен, защото аз веря на много специфична температура и като ми стане твърде горещо, проблем. Като ми е твърде студено, може би по-голям проблем. Но в момента вътре е жегичка. Ако по-нататък ме видите разсъбличен вътре, не е проблем, не се притесняйте. Не съм стриптизор, просто ми е жега. Да, това е проблема, че духа постоянно топло, нали, освен радиатора, че, нали, който е за двигателя, освен това е климатика, не е като хората. Заключването, колата има централно заключване. I don't know how, някакъв ретрофит е, обаче пък сметка на това ключа не работи. Нали, ключа не може да се отворя откъде да е, нали. Фаровете, които аз супер много обичам поп-ап хедлайтове, това ми е едно от любимите неща изобщо. И не работи моторчето, механика е купил 2 релета, които аз съм си платил, нали, но те не работят. Така че проблема е някъде другаде. Надявам се, че способността ми да оправям електронни и електрически проблеми ще ми бъде в полезна полза, ако мога така да кажа, най-вероятно не. Ама да видим, нали, тази камера поддържа по много странен начин. Какво друго може бе? Да, таргата отгоре гюрука почти се отваря, нали, защото и с някаква видео закачен. Задния ми номер е с видео също така закачен в алуминия. Отпред номера е на стъклото, защото и това не е като хората. Дългите не работят. Работят, ама само на това, което е премигването с едно. Между днеска си пръснах главата, докато правях някакви тъпоти. Пак нея. Какво друго? Леле майко, по едно време си мислих, че колата има супер много проблеми, пък в момента като ги забравям съм някакво окей, maybe not, но всъщност има си проблемчета някакви. На задна като включа има някакво хлопане, което звучи на скъпо, ама опитвам се така да търнам blind eye на този етап. Устните ми са супер напукане бахти. Да, това няма да монетизира със сигурност. Това си без имам 5 човека, които гледат, най-вероятно гледат. Това са мама, тати и брат ми и още няколко човека. Както и да е. Чистачите горе-долу работят. Има една настройка, която пак се включва от бутони. Отзади багажника не ми работят амортисьорчета. Сега мога да ви покажа. Така, амортисьорчета наоборот веднага заблязват тоалетната хартия, кърпички, пожарогасител, туба. Най-важните неща, като съм ставал долу, има други работи, които също мога ги, даже не мога да ви кажа, защото трябва да махна и тази тъпотия, няма да я махам. Има такова. Водната помпа е там и някакви други работи, нали, които така и сега ще ви покажа и запалването как е. Сега демонстрирам кола от 83-та, има мене, бахти съм готин, как се заключва. Бахти якото, човек, това много ме кефи. Пак ще ли е найс. Звука, разбира се, на вратата е като на Порше. Това също е доста готино. Там съм взял малко манчика да изпът. Вътре мизерика. Ама какво се прави? Те пак са на някаква нивичка тук. Тъй, караме ключето. Тук правим и тъй. Много ме кефи този звук. Преди малко, както казах, я полях супер здраво. Мога да зумалт на малко, ще е по-добре. Няма нито една капка вода вътре. Това е супер много ме кефи, защото е тук сега видео, когато казах, че е проблем. Майко. Това е спукано, липсват някакви малки работи, но все тая.
Тъй, явно сега как ще запаля, ако изобщо запаля. Не, Иван са, пали винаги. Свободна, цак-цак. Птеродактил, защото все пак колата е динозавър. Радиото работи, има пепелник, в който има, това ме е за маслото да си бърша. Да, айде пробваме как ще запаля. Въртим ключето. Една бърза молитва, на свободна сме. Малко на гъщица и тук и те. И смени хората. Без малко е. Втори опит, буквално просто заключи наново. Оле, майко! Мърка. Пали си, работи си, като цяло доста най-си. Такова. Трябва да я подавам газ. Това е може би като е стар автомобила, съвсем леко трябва да я подавам газ. Началото пак аз като съм свикнал да почти да не подавам газ, нали, съм окей, нали, да я знам. Маслото държи го на 4-4 нещо, което е много готино, защото това е важно, това си работи също. Това за Miles per gallon не е окей. Горивото е топ. Горивото беше 50 и нещо литра, налях, мисля, че резервуара е към 60, май нещо такова, налях 50 литра, 100 евро, ако щеш. И сега мога да ви покажа това за температурата, тук е вентилатор, защото е тия копчета, так, тук е компютър. Да, на свободна сме. Готина е колата, мен си супер много ми допада. Как е отвън. Сега ще го излезем. Топалка. Ликвам си номера от всякъде, няма проблеми. Доста тихо работи, мен това много ми харесва, супер тихо работи. Сега ще е пална фарчета, които също са готини. Да, един момент. Ще изгася, обаче няма смисъл да работи. Реших да погледна малко и пък и за мен ще е малко тест да видим как стават нещата отвътре, докато шофирам. Няма да се виждам много добре в интересна стена, ама fuck it. Тъй на задна сме, сега ще чуете звука, който ме притеснява. Тръгва си добре в момента, обаче почва да прехлопва някой такова. Нали. Кой разбира от каквото и нещо, пак казвам, знам колко пари съм дал в момента за колата, малко ме е страх даже да си мисля. Те волана с една ръка, проблем, защото няма хидравлика, иначе ето където е. Маля, добре, че имам здрави ръце. Не питайте защо. Даваме си ето където е напред, цак, ширчето. Значи колата преди малко я чистих, сега я набутах в кълта. Типикал ми. Даваме на задна, не на четвърта, трябва да сме сигурни. И айде гайтанджията тук назаре. Улилцата. Брейк, аз съм добър шофьор, бе. Май. Сега гледаш шумец. Да, ще се включа след малко, защото това не е добра идея, може би. Така, изгасих я. Сега ще ви покажа каква е операцията с фарчетата. И леко ме дразни, но честно казвам неко. Предвид другите проблеми, някой знае какво, това е двигателя. Както казах 2,5 литра. Някой знае какво, не е турбо, мен макефи. Сега не съм сигурен как като мощност задавах и малък някаква газ, ама не е чак толкова. С релето, което лисва това е тук. Това ми е двигателя, моторчето, електромоторчето, което управлява. Това е положението в момента, ако искам да си дигна фаровете, дами и господа, е следното. Върти бай веганил е тук, ето и нещо. Въртим. Ще съм с часовник, не се знае. И... чакай. Въртим грешната посока. Трябва да въртим и те. 10 hours later. След 10 часа се стига до това положение, което е това положение. И колата е бомбон. Не е много на кефи. Чай преди само между да ви покажа. Сега виждам, че държи телефона на обратно, това ще го правим в поста. Where was I? Мотора, що годе. Сега гледам тук някакви ликови, надявам се, че няма, нали? Проблем тук с жиците, това ми е малко въпросително, ама окей, ще го прижалим, надявам се, че минем тия близо 2000 км. Как се вижда преди малко поливах тук някакви неща, ще си ги забърша. Примерно това не ми харесва. Ние не обичаме фауна или флора, или което и аз не знам, съм прост. Това не го харесваме. Махаме го. Да, това е. Ако ще чакам. Да. Двигателя, нали? Банго Васил. Затваряме го. Трябва да ни чиста ръката на 100% преди да путаме. Затваряме си. Така. Сега интересно е, трябва да се натиска равномерно, защото това тук може да деформира. Знам. И ето е колицата. Мен е много макефи. Сега не знам, обаче тази кола е просто от всякъде. Десятка.
Само много стаи по пътя, иначе ще е 6 бро за герой. Имаме нека съм готин. Йо, са. Чай. Гадем. Така, хора, както казах, това е от мен за сега. Супер странен влог ще става, и даже много кринч, не знам дали се занимавам да го правя, ама ще видим. И да, ще чуем по-късно. Чао! Какво става, хора? Сега съм с другия телефон, защото първия ще го ползваме за навигация. Колата е там. И сега тръгваме. Буквално сега си малко паля и успех, деца вика. Тъй че ще ми какво става, може би няма да се включвам много, защото докато шофирам тук има камери по пътя, които следят за телефони. Нали, дали се цъкаш на телефона, така че по-скоро ще се фокусирам върху шофирането и така. Еми хора, това е. Тръгнах и сега полека ще си караме към България. Първата стъпка ни е Виена и така. Айде, чао! Караме се. Температурата е добре, скоростта, всичко 6. Доста найс. Сме и преди малко ми падна, това да не ми падна, но телефона ми прегря, защото парното на духа постоянно топло. Жегичка е, ама продължаваме и се движим добре, така че всичко е 6, всичко е на 6. Нещо интересно, което не знам дали се вижда, обаче там в далечината има някакъв аец. Поне те ми се струва, обаче има някакви огромни комини. Аз трябва да спра след малко, защото се сваря, защото е 300 градуса. И така, иначе се движим добре. Ето ме, как се изглеждам. Потен, мега много, защото ми е мръсна жега, ама да, продължаваме. Така, малко апдейт. Спрях, смъкнах си, очевидно се съблякох малко. Абе, готино е, че да покажа как е. Като цяло не е толкова зле. Движим се добре, за сега колата не се е разпаднала. Не знам още на колко километра сме от Виена, май на около 250. Какво друго? Бе да, колата ще покажа. За сега тя е добре, няма проблеми, всичко е както трябва. Поне те ми се струва, сега не знам. Ама топ от всяка е. Малко мръсничка, ама няма проблем това от пътя. Тъй, продължаваме напред, не сме умрели още. Някъде там е между, не знам колко се вижда, обаче там човек е тези минимален как ще е като ръцете. Това, май някакъв. Това прилича на айс, поне той сме аз. Това е, айде, палим и потегляме. Караме се. Нещо, което ми прави впечатление, което сещам в момента е, че ако гледате някакви такива клипчета в Америка, то са някакви големи поляни и така нататък. А в Европа всъщност караш по някакви такива пътища, минаваш в някакви селца. Мисля някакво, да знам, май в Европа е по-готино да правиш такова пътуване, защото нали, някакво по-готино е просто, да знам, някакво не е толкова еднотипно, ами такива някакви пътища. Какво става, хора? Извадох е тук да направя готина снимчица с зверата, доста найс. Сега ще покажа, може би снимки ако са станали. Честно казвам, нямам идея къде съм. Някакво странно място, ама не знам къде е слънцето. Абе, готино като цяло, не знам какво снимам в момента. Колата е горе-долу добре, мръсна жега, човек, мръсна жега от всякъде. И това е, да, в общи линии, това е. Така, реших да направя едно видео от колата. Като цяло всичко е добре за сега, не сме се разпаднали. Успях да се отворя гюрка, което е добре, защото съм вече потенска и направо е мръсна жега. Да, както казах, колата се държи за сега, няма никакви проблеми, пътя е криволяло. Абе, добре, не е криволяво, actually е много готино, всичко е наред, нали? Вече съм брадясал, човек си имам пътувам от 6 месеца, actually не е така пътувам от не знам колко часа, не е много. Още съм в Чехия, наближавам обаче границата по някакво време и... Да, това е. Без за сега сме добре. Не знам, преди малко правих някакво клипче колко е готино, ще видим. Спрях тук на някаква църквичка, не знам колко се вижда. То е някакво параклище по-скоро. И... Да,
Ще се палим и ще потегляме. Така, така му се изпикахме, наляхме малко гориво, сега налокваме колата. Чума не знам колко гориво сме наляли, беше към, не помня обаче някъде около... май беше 20 нещо литра, човек, като... не знам, сега ще си измием ръцете и тук, защото тестолетната беше турбомизерна, просто нямаше на къде. Палим и потегляме обратно към Виена. Какво става, хора? Така, значи, в момента съм на границата с Виена, трябва да се префарвате. Трябва да намеря да си купя винетка, защото имах само за Чехия. Тъй, че сега в момента то са някакви... то буквално отворено има някакви къщички и тук и сега трябва да се намеря такова. Трябва да се намеря просто... доколкото разбрах, има някаква къщичка, където се продават винетки. Сега ще го потърся и да, и ще продължавам напред и... Движим се добре за сега. Пътя из Европа е много готин просто. То горички, човек, някакви селца. Просто красота е. Красота е от всякъде, много съм щастлив. И сега се движим добре. Чукам на дърво, тази дървена глава и така. Айде до по-късно. Така, като цялото е може би четвърта бензиностанция, на която спирам в някакви малки села. Като тия ганьовци, те не са ганьовци, защото реално бензиностанциите им са много добре. Тук съм го заносил, не знам. Бензиностанциите им са готини, защото нямат на самообслужване са. Да, между за винетката знам, че мога да си я купя онлайн, може би. Само, че трябва да цъкна, че съм бизнес, защото има там някакъв план за 12 дни. И освен това, който не познавам, му е пределно ясно, че аз не съм фен на това да пазарувам онлайн. Обичам кеш. Да, аз съм като тези баби, ти крия си парите под кревата. Съм скрил 20 лева точно, защото всичко ми е джоба. Ама да, като цяло отиваме сега към някакъв град, който се казва Хорн, който мисля, че е по-голям и ако там вече не стане... не знам. Чило, не. Както и да е, продължаваме. Тук в някакво сърце сме, сега ще свича камерата. Това е, тук сме спрели, там е бензиностанцията, която е гешлосен. Магазинът е гешлосен. Значи някакво найс, тук ще фокусирали утре, някакви коли минават, там шпитал има. И да, anyways, хора, тук съм, бам, с стария iPhone. Между записвам два телефона, както казах, и не го ползваме за навигация. И така, айде, чао. Значи да не се чуете, и в Австрия имат павета, дето мисля такова мамата тук в момента, направо не знам гледай какво става, брат, тази бънгия са разпадне и сега мале, километража ме прави, приключвам просто, защото си е майката. Майко мила, ще успеем да стигнем до асфалт. Гледай за какво става дума, тук паднаха ми пломби, буквално ми паднаха пломби, човек, бах, че пътя направо не знам. Дай му трети зъб, дай му газ. Яко! Тук за четвърти. Дай. Яко. Айде, търсим друга бензиностанция, която да работи. Караме. Така, бърз апдейт. Взех винетка, колата се чувства солидно пред разпад. Малко захладнява време, температурата на двигателя е добре, проверих маслото и то също е добре. Трябва да се взема... Трябва да намеря от някъде да купя масло, защото със сигурно ще трябва да долия, предполагам, по някакво време, въпреки че не изглежда като да пада. Ама не знам, за сега е много готино и във Виена, още не съм до Виена, в Австрия съм, не знам дали преди малко май казах, че съм във Виена, има преди съм в Австрия. И да, е готино, много е готино, приключение от всякъде, пътувам си, кеф. Хора, така, търсих някакъв Баухаус в крайна сметка, оттам си взех масло. Интересното е, че мислих, че съм някъде отвън, пък всъщност влязох във Виена, тъй че в момента actually съм във Виена. Имаше някакво готино място, малко се облача като народна песен, ама имаше, че е 30 тук.
Надявах се стигна на време, за да мога да си направя една снимка с апаратчето, обаче няма да го бъде, защото става много тъмно и няма да има достатъчно светлина, но след тази де продължавам да си карам и така. Чао! Хора, във Виена съм и е абсолютна лудница, не трябваше да се набивам. Тук минах през целия град, даже не знам дали имам право да минавам, ама се тая, спирам телефона и не знам, карам на някъде. Така, стигнахме до тази кола във Виена, което е нещо горе на сайта, аз не знам какво е. И сега отивам на някъде нататък да си крача, да видим какво става. Ама тъпчко, че не стигнах по-рано, защото няма да правя хубава снимка, ама сета, движим. Реша си пробвам малко екзайчето, защото по принцип съм супер срамежлив и не мога да говоря, ама добре, че няма хора, тъй че няма проблеми. Набираме се и тук, каквото и да е това място. В смисъл, каквото да е това място е очевидно някакво място. Университет Албана, някакви простоти, ама надявам се на някакво място да намеря това. Трябва да се вижда Виена, то преди малко се вижда, че аз можеш да паркирам, обаче не го направих. Тук някакъв парк в Виена съм типал от всякъде, тъй че няма го бъде, ама да. Аре, спирам да правя клип, защото ще има хора и не ме срам. Така, хора, какъв е апдейта? Дойдох тук, беше готино, хапнах, чул съм малко с нашите, нагласих си алармът, нагласих си мапса и следващата стъпка е, тук не са пръснати пълни, където аз не го ползвам. Такова, следващата стъпка е Будапешт. И така, чуваме се паля и потегнам. Какво става, хора? Изгрева е пред нас, наближаваме Будапешт и ремонт доста, винетката беше 21 евро, човек, what the fuck, близо 22, ама от такова, да направим. И готино, всичко е наред и да, продължаваме напред. В момента съм на границата с Австрия и Унгария към Будапешт и само искам да покажа колата. Десятка от всякъде, духа е супер много, даже от една с кръче направо ще умра. Такова. Сега мисля, че плана ще е да изчакам да стане 12 часа, защото не може да правят такова, не може да правят винетки, само днеска за днеска. Трябва да е там по-нея вмикар, дето е за винетките и затова реших като цяло да го направя, просто ще изчакам. Тук ще почина да се чуя с нашите, някакви хора минат пред мен. И така цяло, така и плана, си обичам малко е тук, даже ще да седна и тук на някакво шално място. Ще взема само горнищо. И така, чилче, лягче, много добре. Колата е десятка от всяка човек, супер много кеф, сега не се е разпаднал нищо, така че е доста добре. Какво става, хора? Спрели сме тук на бензостанцията, май казах нали каква е схемата. В колата месеца напред-назад една жена човек. Майко, не, даже беше мъж, между другото, аз в началото асюмнах, защото нали съм сексист. Асюмнах, че е жена, но грешка. Грешката е моя. Човек, качвам съм в колата и решавам, че ще паркирам тук назаде. И такова. И гледам някакъв гайтанджия. Ганьо Ганев. Наш Ганьо най-Ганев и това е Ганьо Ганев в гайтанджията. Минава, братче, такъв и спира, аз се движа, нали, вижда, че отивам към едно конкретно парко място и спирам да го пусна да мини, защото е на изхода и тук е така. И майната човек просто минава и най-нагло спира на моето място, дето аз го пуснах да мини към изхода. Издивях, нали, както и да няма, че това не знам, ще го обяснявам, както е. Важното е, че е такова, къде бях? Ще ям, ще ям в момента, защото нали трябва да изчакам малко, това реших, ще хапна, правя си компанийка тук и какво ще ям? Някъде имах някакво месо, което не мога да намеря, обаче имам, какво е това, боб с наденица, някаква от Чехия, седе. Тати ми даде вилички, така че нямам вилички. Какво друго? Тези неща, като бях в Швейцария, тези работи, ги ядохме. Това са нещо като тези българските пръчици. Също това издържа супер много, бог знае каква химия в него, да казвам. Имаме леп и ябълка, защото нали
все пак държавата. Сега няма да снимам как ям, защото съм прасе и по-добре да не виждате това нещо. Ама ще си хапна и... Защо пак да не го снимам, кой няма да снимам? Аз няма да снимам. Кой няма да снимам, ей? Чакай. Май няма да снимам, защото не мога да се турят. То валят някакви дъждове, братче, някакви неща се случват направо. Айде ще го отворим тук. Ако са полея обаче, ще му майката, нали? Тук до мен някакъв спи, преди малко краката му бяха нагоре. Той някакъв гайтанджия, защото някакъв мергел. Ама... Къде ми е вилицата, бе? Вилица, ако бях вилица... Ей това ще аз съм аз. Фък, падна ми това, падна ми кръпата. Това шушана е сама. Те ще направим опаленка. Штрак, те ще ги... Който ме познава, му е пределно ясно, че аз съм Turbo Ultimate мега гнуслив. Много не обичам гнусни работи. Ама да. Тъй сега, отваряме си го това нещо. От ей тук, хоп. Да видим дали се отцапаме. Хоп, добре, не е такова. Помия. Изглежда отвратително. Не мога да ви го покажа, ама... Какво е това, бе, човек? Това е кирли отгоре. Майето ще е мъзнотия някакво. Айде, да. Нищо де. Си хавам. Не, между другото, май не е зле. Това не знам дали е мазно или какво е, обаче... По-вероятно да е нещо мазно, ама аз се съм на калориен дефицит. Тъй, че... Чай ми се вижда голото теме. Съм почнал да пошевявам аз нерви. Бившата ми е бамайката и най-лошо нещо, което може да се случи е жена. Да знаете. Значи ето което е. Преди 1000 години, както си знаеш, няма да го разказвам. Ма този път съм го минавал и преди същия, нали, смисъл, само че с автобус. Заради едно момиче, която ми предложи да се оженим. Пак тя реши, че София е по-важна. Има заеба сам на майната си. Най-лошите ми... Най-лошата дупка в живота ми, в която някога съм бил. Тя се знае коя е. Не искам да я чувам, не искам да я виждам повече. Както и де, живота е прекрасен, много яко пътуването, много се кефя. Си хапна и сега на бързачка. Си пина, имам си тук някакви сокчета. Имам бира, ама няма. Чешка, някаква готина. Борчето може да се вижда. И така. Абе, готино, между другото е много найс. Честно казано, десятка от всякъде, много съм щастлив, всичко е 6. Имам си компаника, нали са онлайн компания, защото нали съм си занал. И така. Всичко е много яко. Всичко е десятка от всякъде, бах ти готино, довали дъжд, духа вятър. Да, айде хапвам. Бон апетит и чуваме се по-късно. На тия маймуни, на тия унгарци да кажем, магистралата е от не знам колко километра е така, може би 40 км си караме така в насрещното, нали, в една лента, като ако случайно си сбъркал и си отишъл отляво и се наложи да завиш на дясно, good luck, защото отбивки няма и просто си караш 60-40 км, отиваш в Будапещ, няма. Много интересно, ама да, иначе е красиво, доста е красиво. Нямам търпение, слънцето да почне да ми блещи право в очите. Ама и поне сега влизам в Будапещ, така че всичко е шит про за героя. Искам само да ви покажа в Унгария хората, гледай за какво става дума. Да не ни дават много за пример другите държави, защото им е центъра и е заринат от бакуци в момента. Ставащата. Какво става, хора? Тък му стигнах. Честно казвам, няма се бавя супер много, колата направо ще прегрее човек тук с тези мърсоти, как се върти. Доста, аз не знам колко се вижда, но яко. Правя съм тук за сега, честно казвам, не знам как са зони мони и тези всичките кутиите, че такова ще направя едно бързо кръгче тук и те ще видя и това, ако ме някаква табела, даже тук виждам пред мен за паркиране в пътя на бърза ръка и такова. И заминавам, защото и сега ще стане трафик, тъй че да, иначе един момент само и сега ще обърна камерата и ще покажа какво става пред мен. Доста леко даже. И тъй.
това е положението. Доста яко. Изгрева. Абе готино като цяло, доста найс. Някакви табели. Направо пара, обаче няма да се бавя много, защото да, мина някаква багажка. Яко. И потеглям. Така, то село е, че го познаете, а отново потеглям и следващата спирка трябва да е трансфагарашан, като ще се наложи да заредя, защото не че е зле горилото, ама мисля, че до среда то малко му отнема време да се освести. Та да, потегляме. Продължаваме се чувстваме, тук е някакви яки неща, виждаме се добре и така, караме вече. Какво става хора? Малко апдейт. Спряха тук на една бензиностанцийка след Будапешт. Хапнах, поспах малко. Такова. И сега влизам и паля нататък. Следващата точка трябва да е след бая време, май се падаше около... Следващата спирка ще е около 7 часа май, нещо е такова, което е следващата спирка Трансфагарашан. Тъй че видим какво ще става, да не успеем да окрякаме и до там. Абе да, много готино за сега, между другото 10 точки от всякъде, всичко много найс и да. Както и да е, ще потеглям хора, тъй че, peace. Какво става хора? Скоро влизаме в Румъния. За сега пътя е доста чил, доста е готино. Колата се представя много добре, да чукам на дърво, нали да стане нещо. И готино, продължавам с карането. Може би си мислих, че даже може би го правя в момента вече в едита, като приказвам и тъй като докато шофирам не мога да говоря много, което е предполагам правилното нещо. Някаква пица ще запусне в колата току-що. Това какво е? Човек много се притеснявам, между другото в Чехия, в Австрия имало някакви камери, дето светят дали държиш телефон или нещо. Пак мен много не ми се плащат глоби, аз много не искам да плащам глоби, въпреки че имаш някакво Камаро, което явно ми се кефеше и такова. Не че ми са гонили, смисъл на кола дига 200 и тъй, нали? Ама имаш там едни камери, които може би малко може да ме притесняват. Ама се така както да е. Ваните, че се забавлявам, много е яко, живота е супер, пътя е готин. Нещо, което си мислих е, че такова. Когато търсих автовози за автомобила, аз не знам дали го обясних, може би го казах, ама ще го повторя. Търсих автовози и ми казаха от 800 до 1100 евро. От Чехия до България, при което аз реших, че по-добре да си направя приключение, ще си карам и каквото сега покаже и честно казвам не съжалявам на този етап, нали? Сега може да се случат нещата така, че да съжалявам, но е готино, кеф, караш си, спираш си като се почива, капваш, това. Абе готино, приключение, аз обичам приключенията, така че и да. Продължавам си към Трансфагарашан, трябва да спра по някакво време да си намеря винетка румънска и да заредя бензини без това. Тази кола харчи супер много, даже ми се струва, че може би има някакъв проблем, защото харчи повече отколкото трябва. Тъй си мисля, в принцип трябва да харчи около 8, 9, 10, 11 най-много. А ми се струва, че тя харчи повече, няма да казвам даже колко, ама много. Трябва да засика, обаче за сега не мога да засика, защото постоянно карам, спирам наляво надясно. И така, айде, чуваме се. Чао! Така, сега сме на румънската граница, минах я даже и си купих винетка. В принцип пише 3,5 евро, това ми взе 4, ама... Да, жив и здрав човека, поне беше готин. Нали, с усмивка ми ги взе, така че няма проблеми. И сега ще ви покажа просто колата за какво става дума. Стой, гледай, бати! Както вика бричка, бате, како. Бомба. И нашия вери отзаде. Айде, влизам и палим. Така, заредих и малко масло, между другото проверих пак налягане на гуми, това, някакви такива неща. Всичко изглежда наред, нали, всичко е като хората. Между тези неща не ги записвам първо, защото ще ми е неудобно и второ, защото гледайте как налявам масло, нали, са варя щеката, проверявам колко масло има, добре, нали, колата не горим, честно казано, нали, са да гори супер малко, тъй че всичко е наред и така, хубаво, потеглям, паля и давам го 6 часа и 37 минути и да, между другото, нали, аз не знам дали казах, пак ще го повторя отново, ако не съм го казал,
Качеството на видеото ми се сменя, защото един път снимам с новия iPhone, веднъж снимам с стария. Зависи, нали, всяка съм си пуснал навигацията или какво правя и така. Както и да е. Айде, паля и потегляме. Ето ни е процедурата. Въртваме ключето, светва тук всички възможни лампи на света. Трябва да сме на газ. Това е. Опа, като часовник, като часовник. Аре хора, палим! Какво става, хора? Направих още една кратка паузичка и сега ще хапна, отворил съм пак таргичката отгоре и продължаваме някъде в Румъния. Аз ми хабер си нямам къде съм бирам, честно казвам, просто карам дет ми каже GPS-а и надях се стигна до Трансфагарашан по светло, обаче няма го бъде, обаче реших, че просто няма съм тъп и няма да натискам строгата напред, докато не заспя, нали, просто, и реших, че ще спирам просто и ще си почивам и това е. Не съм направил много, карам си по лекичка, сега даже моят код пред на пейката да седна като шеф, да си хапна и така, това е. Това е пътя за Трансфагарашан, обаче, някакъв човек се обърнал тук. Мале, гледай госта. Леле майко, пасна работа. Пасна работа. Както даже се фокусирам върху шофирането, честно казвам, защото е готино, времето се вижда какво е. Така че ще си карам просто и това е. Аре, чао! Така, един бърз апдейт, защото в предното клипче реално ни обясних, че нямах абсолютно никакъв бензин. Имах само едни останали 5 литра, които са ми в тубата, като, ще ме извинявате за този кадър, като това е навигацията, човек. Цъкам да ми търси бензиностанция, това пражда, братче, 50 км назад, викам, holy fuck, дигнах си пак гирука, ще бях смъкнал. А пък, сега качваме тук някакви плани. Пътя, човек, е жесток, пътя е жесток, много е яко. Само бих препоръчал горивото да е на макс, нали, по-предварително. Сега тук не знам какво налях, 99 евро, 41 литра съм налял. Което между другото е добре. След с колата май не харчи, но аз просто не гледам колко километри изминавам, но пътя е жесток, много е яко. Сега един се беше обърнал, аз май го показах и да, както да е. Потеглям, Peugeot е прекрасен, всичко е 6. И колата е върховна и така. Айде, чао! Хора, не че са види нещо, обаче почваме го качваме, то се стъмни, но въпреки това реших все пак да го кача до някъде, докъдето е отворено. Него даже има някакъв друг човек, който е обърнал, може би. И такова. Има си това знаци за мечки, нали, че такова, че има, да не ги храниш, ала-бала. И така. Абе, готино, като цяло доста нещо трябва да се убия на втори зъб, ще е то залой, малко остричък. И така, както да я оставям телефона, ще го кача докъдето е отворено и това ще е. Без малко да ви снимам как наливам масло, като цяло е това е. Такива масло съм ми харесал. Ходих до пътя, обаче не го минах целия, защото нямаше смисъл, то е тъмно, нищо не се види, освен това имаше камъни по пътя. Не беше много приятно. Пътя е готин, ще е много як да го мини човек, обаче може би не сега. Опа. И да, само заредих масло, няма мина през Букурещ също, защото нямам време, съжаление. Тук е нещо, което не мога да ви го покажа, обаче интересно е, като затваряш багажника, капака отпред трябва да го натиснеш да е затворено всичко. Да не се сгъне, което се слага с пръсти. Ето е. Опа, готово. Няма се крища тук. И тъй, заминаваме сега. Да, нямам през Букурещ, защото няма да имам време. Нали, ще ми изтече време, те не ми занимава, че съм казвам глупости. Пак и так му причина да някой път да се разходя с някого или с няколко хора. И така, бам! Вкарваме ключето, слагаме коланчето, след като го вземаме отстрани, протягаме да ни е удобно, раздвижихме се малко. С една ръка е сложно, но ще се справим, все пак сме
големи момчета. Е така, слагаме Коланакис. Само че не знам къде. Аха. Опа, штрак, don't mind леката мизерика, в която се намираме. Тъй проверяваме документи с нас, документи за колата. Лигнах ли си данната? Ще ги изтрия след малко. Тъй, той ще го кътна. Така, завъртаме ключа. Освобождаваме от скорост. Колата не се движи. Так, завъртаме. И пали като часовник. Фарчета до тук. Штак. Штак. И това е. Магистралата за Букурещ, която изглежда като да е абсолютно нова, защото е напълно празна, няма никой. Много готино, цяла магистрала само за мен, надявам се, че не съм се включил в магистралата и така просто out of nowhere. Но да, готино, празничко я карам си, доста чил. И да, продължавам. Какво става? Вече съм в България, мислих да направя клипче като стигна директно, обаче се забавих малко и в крайна сметка последната седмица оставих автомобила Поршето на майстор, защото преди да тръгна от Чехия още да, между съм на Ботев. Беше много яко, решихме да... Сега в момента е следващата неделя и решихме докато има сняг да пробваме да окачим. Тук с ним приятел и anyways, оставих Поршето на механик, тъй като имаш някакъв проблем още преди Чехия с хидравликата на съединителя и изглежда, че в момента прави същия проблем. Освен това, може би ще се смени целия съединител, това още не е ясно. И като цяло идеята ми е в момента, първо за пътуването може би мога да кажа малко. Абсолютно, като влизаш в България от Румъния, аз влязох там през моста на... както беше. Влизаш в България, значи първо веднага опитват се да те измамят с винетките на това. Там на едно гишенце има. Винетката дневната беше 5 нещо евро. Мен една така симпатична девойка ми каза 10 евро и аз съм лайк човек, кой се пригледа. Моста в някакъв тежък ремонт. Буквално първите няма и километър в България. Влизам, правя един десен завой, бам, някаква невероятна дупка. Някакви невероятни порои, нали, защото беше заваляло още в Румъния някакви тежки дъждове. Но anyway, в крайна сметка се прибрах в България, горе-долу към 4 часа някъде си бях в Гавро и това е. Всичко е готино, колата е много яка, но поне мен много се ми харесва. Впечатлен съм от това, че успях да мина близо 1800 км нали, с автомобил, който за пръв път видях. Това беше много яко. И да, това е. В общи линии всичко беше страхотно, всичко беше готино. В момента сме си тук между другото на Ботев има невероятен много сняг. Една биричка си пиваме тук с моят човек. И в момента всъщност сме седнали на това, на лоста. Не знам дали мога го покажа. Това всъщност е лоста, не знам колко се вижда, но да. И това е. Готино е. Да, с това нещо приключва този опит за влог.